Добър ден! Новата седмица започна и сме в време на новолуние, така че нека да видим какво ще ни донесе новата седмица чрез новолунието. И така, каква енергия носи новата седмица? И това е папата. Някои хора ще трябва да учат. Някои хора ще трябва да се срещнат с държавни институции, но и срещата с държавни институции също може да се превърне в един вид кармичен урок. Така че, хора, внимавайте и се учете от нещата, които трябва да се случат. Освен това, за някои хора картата може да се проиграе и като някаква придобивка. Тъй като самата карта е духовна, много е възможно придобивката да бъде свързана с някакъв празник, примерно рожден ден, имен ден или друг вид семейен празник. Как ще се проиграе на материално ниво? Чрез осмица. Чрез осмица мечове и чрез провесеният. Така. Винаги съм казвала, внимавайте какво си пожелавате, че желанията ви може да се изпълнят. Най-вероятно на някои хора желанията ще се изпълнят по малко по-различен начин от това, което биха искали. Или пък начина, по който ще се случат в настоящия момент, вече е закъсняло времето за тяхното изпълнение спрямо нашето индивидуално темпо на живеене. Хората, чието желания са свързани повече с обучения, различни видове учения, най-вероятно ще имат възможност по-лесно да си осъществят желанията през тази седмица. Хората, които имат изпити обаче, трябва да са много внимателни и наистина да са си научили урока, защото ако не са си научили урока, енергията на краля на мечовете казва, че не може нищо да мине просто така. Реално трябва да имате истински знания, за да преминете през урока. Има и друг вид тълкуване тази карта. При някои хора е много възможно да се проиграе чрез среща с лекар. Затова внимавайте с наранявания по скелета и главата. И наистина внимавайте с материалните си желания, защото седмицата е по-скоро предназначена да се учим. И хората, които са повече втренчени в това да получат някакви материални блага, е по-добре да отложат тези си желания за по-късен етап от седмицата. На всички, които харесват видеото, пожелавам прекрасно и успешно прекарване, тъй като давате от своята положителна енергия, редно е да получите положителна енергия в замяна. Тези, които не харесвате видеото, може да отминете. Бих се радвала да видя някой друг лайк или някой друг абонамент, но това е лично решение за всеки един от вас. Гаданието е от съвсем общ характер и може да не ви резонира. Приятно и успешно на всички!